Въпрос за самотните красиви жени. От доста години наблюдавам, че е пълно с самотни, млади, красиви жени. Много от тях си имат образование, професия, интереси и така на. Ясно, че някои са разочаровани от смутльовците или простаците, които ги заобикалят и затова си стоят сами. Но се замислям, дали правят и секс тези млади жени? Ясно е, че огромната част от мъжете сме задръстени и стоим на сухо, защото шанс да пипнем жена нямаме. Но дори и за най-невзрачната жена е елементарно да намери няколко човека за секс за отрицателно време. Аз самият имам куп познати млади жени и момичета, които са сами. И честно казано ми се струва, че си стоят на сухо, въпреки че имат сигурно стотици ухажори. Или пък живея в някаква заблуда. Може би пък се срещат с различни мъже, с кой еднократно, с който от време на време и простоп се крият. Явно се запознават по разни онлайн приложения, или пък с разни фитнес, йога инструктори, треньори по танци и така на. Излизат веднъж на кафе и след това срещите са по домовете. Иначе друго обяснение нямам.